Знаете ли, че има 6 основни вида китайски чай, всеки със своя уникален вкус и аромат. Сега ще ви ги покажа. Това е жълт. Когато се прави този чай, трябва да се следи много внимателно процеса на ферментация и да се спре точно в точния момент. Зелен. Ето зелен. Ето сега ще ви изненадам с бял чай. Той никак не е бял. Черен чай. Приготвила съм Milky Long. Това е най-хубавия млечен чай. Целият офис мирише на мляко. Така, и последния вид е преферментиран. Това са 6 основни вида китайски чай. Последвайте нашия профил за повече полезни и интересни видеа.